По Нова телевизия, добре дошли отново в шоуто "Дупка в стената". С нас тази вечер са шестима яки мъже. Преди рекламите бяхме стигнали до последните две стени от първи кръг. Според регламента, те са за капитаните. И така, да видим как ще се справят капитаните днес. Митко, твоята стена е първа. Готов ли си? Винаги. Добре, щом си готов, свали каската. Тъй като си капитан, не можеш да играеш по обикновен начин. Служи си очилата. Това са едни много специални и особени очила. Малки ли си ти? Или си ти тъмън? Тъмън си ми. Слагай каската сега. Не. Служи си сега каската, закопчай си я, защото ще ти трябва. Колко пръста показвам? Не знам. Колко пръста показвам? 6. Добре, окей. Готов ли си? Тръгни сега право-направо към фронта. Направо, къде басейн? На басейн. Ей, да паднеш басейн, леко настрани. Чакай, бе, спокойно, не пипай очилата. Аз ще заведа. Ти си нежна душа, не мога да те остава така да не ходиш. Спокойно ходи си смело, няма да те бутна в басейна. Ти мислиш, че ще използвам намалението, а после зъби. Дали ще имам? Стой тук сега. Малко назад, леко, съвсем леко назад, лекинко назад, така, оп, това ти е местото. Сега, ти седиш и чакаш капитанската стена. А вие, момчета, елате ето тук и имате една нелека задача. Ако искате все пак да останете после и всичко да ви е наред, трябва да му подсказвате какво трябва да направи на капитанската стена. Готови ли сте? Да. Митак, стой на фронта, влез във форма, а вие внимавайте с дупката. Мите, обърни се надясно. Надясно. Наведи си са. Наведи се напред. Надупен, ръката напред. Малко назад, назад, още. Добре, знаех се, че ще ми щупи стената, обаче беше много хубаво. Искаш ли да видиш повторение? Трябваше да си остана на старопора. Трябваше да си останеш, тъма нямаше да потънеш. Всъщност ти не потънеш, защото басейна е плитък. Я да видим повторението. Ето го и капитана на отбора на професионалистите. Той е поел тежкият жезъл, сложила очилата, което означава, че ще пробва насляпо да премине своето препятствие. Всичко тук зависи от навигаторите, от неговите съотборници. Дори Румен като че ли тайничко помага. Ето го опита, който в крайна сметка се оказва неуспешен. Още веднъж, къде сбърка, може би трябваше няколко сантиметра по-назад да бъде поставен от своите съекипници. В крайна сметка той и голямо парче от стената взаимно падат в басейна. Това е положението. Какво да се прави? Неуспешен опит от отбора на червените каски. Почти оцели формата, почти. Само да му бяха казали неговите хора една стъпка назад и една стъпка назад минаваше и му донасяха 10 точки. Сега резултата се запазва същия. Те все още водят с 20 точки. Какво ще направи другия капитан? Сега ще видим. Сега беше каквото беше, дойде момента на истината. 20 точки за едните, 4 точки за другите. Даци, ти си наред. Аз съм наред. Готов ли си за капитанската? Готов съм и мисля да изравна резултата. Няма да може от един първия път, обаче... Виж сега, ако минеш през стената... Какво да стане? Запазиш я здрава и изпълниш инструкциите... Ще ни изравниш резултата. Почти. Какво ще рече почти? Сега ще ти кажа. Ето ти 2 и още 2 донеси. Биберон. Оле, не са само 2, чакай малко. Те са много повече от 2. Ето ти още 2. Така. Всеки от двата под мишниците. 2 под едната мишница, 2 под другата мишница. Искаш ли да ти помогна? Аз имам Така. Така. Отивай на фронта сега и... Условието е много просто.
на финала, когато останеш на фронта, в двете ти подмишници трябва да има по 2 биберона. Готов ли си? Стой на фронта, влез във форма и внимавай с дупката. Отиват ли тези биберони? На мен ми харесват. Хубави са, нали? Много са добри. Много е добре и дупката. Ела насам да видим как я мина. Интересно стана. Аз си мислех, че няма да се усетиш, ще клекнеш, ще приклекнеш, но да видим как мина дупката. Ето и капитана на отбора на културистите аматьори. Виждате под двете му мишници 2 броя големи биберони. Дали ще му попречат или ще му помогнат, в крайна сметка големи приготовления падат. Взема различни кунг-фу стойки. В крайна сметка тази приличаща на запетайка дупка в крайна сметка е премината много добре, много елегантно навеждане в последния момент, което донася абсолютно заслужени 10 точки на неговия тим. Стената остана цяла. Условието си е условие. 2 точки за това, че ми е запазил стената, плюс 10 точки за това, че е минал без да се падне във водата. Да, ти не ми вярваше, но резултатът е почти равен. Защо почти? 2 точки, 2 точки, 2 точки, станаха 6 точки. Плюс 10 точки, че мина стената, 16 точки. 16 точки за отбора на културистите аматьори и 20 точки за отбора на професионалистите културисти. Сега предстои най-странното. Преминаваме във втори кръг.